Днес има и ни такива комбинирани гуми. Хем летни, хем зимни. Не става. А, така, това ме интересува. Защо така е разгубена тази кола? Не знаем. Тази кола защо е така разгубена? Повредена ли? Не, разгубена, само сме махнали капака, за да може хората да разглеждат. А тя се състезателна кола ли? Да, за дрифт дисциплината е конкретно. Тоест, вие какво предлагате? Ние сме вносители на голямата част от най-известните брандове за моторспорт части, както и създаваме дрифт автомобили, спортни автомобили, за каране на писта, въобще всякакви състезателни автомобили от нулата. Добре, един въпрос, който ме вълнува така сега малко преди зимата. Гуми, с гуми занимавате ли се? Да, продаваме гуми. Така, понеже има едни такива комбинирани гуми, хем летни, хем зимни. Не стават. А, така, това ме интересуваше. Да, не стават. Значи по-добре да си взимаш само зимни и само летни. Тая комбинация и аз така... Няма как да става, защото зимата изисква мека смес, лятото изисква по-твърда смес и няма как в едни и същи условия да работят по един и същи начин. Дори има огромно значение на лягането на гумите, нещо на което съм сигурна, че повечето хора не обръщат внимание, е изключително важно за сцеплението на пътя. Ето, чухте, уважаеми зрители. Значи, такива комбинации не стават. Едното за лятото, едното за зимата. Защото и аз така съм чувал преди време, си бях взел такива комбинирани, ме то лятото ми каза един майстор, вика, те се изпичат през лятото и вика, после зимата не става. И не работят. Да. Много ви благодаря.